Здравейте, приятели! Аз съм Момчи. Днеска е 19 януари. Рано сутрин е, утре е 20 януари. Тоест, знаем толкова купчета в Ловеч. И днеска към 4:30 може би ще тръгвам натам. Би трябвало да стигне в 5, но нищо не се знае. И ще идва моят много добър приятел на име Алекс, или познат още в YouTube като Cubeverse. Добре, сега тръгваме към Ловеч. Сега колко е часа, Алекс? Към 4:30. Да, 4:30. Сега тръгваме към Ловеч и към 6:30, защото пътя е 2 часа, ще сме там. Тръгваме към колата и качваме се и тръгваме, нали? Ага. Така. Тук ходиме, тук са купчетата. И ето това тук. Ето там. Това ето там е колата. Най-сетне стигнахме в Ловеч. Тук сме паркирали някъде. Сега отиваме към състезанието, ама вали сняг. И малко студено.
walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Предаването свърши, според мен беше много хубаво, запознах се с много хубави хора и спечелих, то не спечелих, но купих си, получих 2 нови купчета и си купих едно и сега ще направим бърз анбоксинг, да тръгваме. Нека да започнем с ето това купче. Доколкото знам, вътре има болкор, който много помага за въртенето. Според мен купчето се върти много хубаво. Има чудесно сечение на ъгли. Дори ревърс корнер къдинга е много добър. Купчето е магнитно и може да се настройва. Но всички знаем, че моят купчета се настройват по малко тъп начин, понеже моя не успяхте ли да измислите нещо по-така умно от Винчо. Така, нека сега да се фокусираме върху наградата, именно върху дърсателчето. Аз виждате, той е на Чи. Имаме и снингирче по него. Така. И когато го закачим стоя така, бих казал, че изглежда много готино. Да видим как се върти. Ами, бих казал, че се върти ужасно. Имам един друг ключ-държател. И то е на Ган. Ето това малко ключнице. Ган 330. На размери са горе-долу, даже бих казал, то не бих казал думата. Той се върти, че 2 по 2 е по-голямо. И се върти по-лошо. Защото това купче просто се върти супер. Това е много стегнато според мене. И тук, както виждате, има отворка. Може би мога да го отпусна малко някъде. Сега нека да поговорим и за най-вълнуващото. И това е купчето Moyo RS3M V5. Много хубаво купче. Него се го купих от състезанието за 43 лева. Май беше. И сега като отворим кутийката, ще видим ето това мое роботче с още едни опътвания и тук още опътвания, които сега не ни трябват. Ще видим ето това пличе с инструмента за настройване на купчето и роботчето със самото купче. Купчето не е тежко, има хубав корнер къдинг и според мен се върти много хубаво. Настройва се по невероятният начин на Moyo с отверка. ОМГ, Moyo. Трябва да го правите това. Трябва да направите да се настройват като по-нормални спирит купчета, а не с отверка. Така, купчето е много хубаво. Болкор, т.е. в ядрото си има топка с магнити. Помага да се върти по-хубаво. И купчето е маглев, което е много хубаво, защото се върти много лесно, много свободно и е много лесно за контрол. Аз лично много харесвам това купче и може би това ще ми стане новото любимо купче. Също получих ето това нещо. Ваучер за отстъпка в Rubik BG 13%. Бих си купил ново купче. Ето това е таксата за участието, 15 лева.
не знам как да му кажа, може би табелка с моето име и на какво част на кого съм записан. И ето, това е удостоверение за участие. А ето това са всички неща, които получих от Ловеч, купчетата, отстъпката, тези неща. И аз бях Момчи, човекът с мен беше Алекс или пък Cubeverse. Това беше от мен, аз бях Момчи и чао!